Това е кратко съобщение за новата опция, която Photoburkan предлага, а именно безплатно ползване на част от снимките в Photoburkan от блогъри или други публикуващи в интернет. Необходимо да се спазят няколко условия, за да може тези снимки да се ползват свободно и безплатно от блогърите, а именно при използването на снимката в някаква веб публикация да се посочи в текст под нея източника, т.е. Photoburkan с неговия интернет адрес, както и че правата на снимката са запазени, за да не се получат злоупотреби от трети лица, които могат да я изтеглят от блога. Също така е важно тя да не бъде променена като съдържание, т.е. не само да не се включва в колажни и други манипулирани изображения, но и да не се променят чисто технически характеристики, като нейния контраст, баланс на бялото и цветове, тъй като те така или иначе са оптимизирани за веб представяне. Къде могат да бъдат ползвани тези снимки? В публикации в блогове, като части от статии в вебсайтове или дори в слайдове на презентации. Но в никакъв случай в рекламни материали или артикули, които са предназначени за продажба, като тениски, картички, календари и така нататък. Ако бъдат ползвани в презентация, естествено е желателно на последния слайд да бъде посочен източника на снимките в презентацията. Това е линка към снимките, които се предлагат за ползване от блогъри. Ако имате желание да ползвате някои от тези снимки, просто изпратете на мейла на Photoburkan номера на снимката и ние ще ви изпратим като прикачен файл, който ще бъде с размери и разделителна способност предвидени за web, т.е. 600 пиксела по дългата страна, 72 dpi, JPEG формат. Ако имате някакви въпроси, разбира се, може да се свържете с нас на посочените координати.